Последните първи – манифест на страха. Драги съотечественици, драги приятели, сродници, роднини, братя, сестри, майки и бащи, драги изгонени, доведени деца и мащихи. През последните години, наречени преход от тоталитаристичен режим към съвременна демокрация, се зароди феномен, до този момент непознат и целенасочено отбягван като тема. Този феномен е поколението на страха. Поколение, което е обградено от различни видове власти, които наивно, но целенасочено доведаха всеки един от нас, роден в последните 30-35 години, до абсолютен личностен колапс. Страхът, който се явява основен инструмент на властта, се видоизмени и се превърна в пряка физическа заплаха, в черен гарван, обагращ небосвода в тъмнина. Страхът представлява примитивно усещане, провокиращо инстинкта ни за самосъхранение. Всеки един от нас, още в ранна детска възраст, се е сблъскал с недоимъка и несигурността, а родителите ни, които се явяват непоклатим стожер на сигурността и закрилата, са били институционално и финансово съсипвани пред нашите очи. От стадия на недоимък до момент на пълна бедност, това оставя обелега на страха във всеки един човек, озрил света с раждането си през 80-те, 90-те, дори 21 век. Нашият бунт срещу властта бива изразен в обвинения, в обиди, в отделянето на общото от частното. Нашият проблем се оказваше човек срещу нас, човекът на работното място, човекът в учебното заведение, да дори у дома. Екзистенциалният ни страх доведе до хаотични антидействия срещу самите нас, срещу нашата собствена кръв, срещу нашите вярвания. Думата принцип спря да има смисъл. Издигнати бяха паметници на антикултурата, поп-фолкът и футболния хайлайф. Така постепенно загубихме всичко. Отделихме се от сродници, отделихме се от вяра, отделихме се от всичко, което държи живота ни и характера ни в релси. Но това са само проявления на отчаяната липса на посока и всеобхватния страх от утрешния ден. Да, това е истинския преход. Ние не можем да предложим решение, ние не можем да предложим рецепта, нито цяр. Ние не сме по-различни от вас. Ние не сме по-различни от всички. Ние сме вас, вие сте нас. Но можем да предложим първа стъпка. Опит. Властта, която е първоизточник на този страх, е успяла в начинанието си до този момент. Но ние, както казват нашите родители, сме бъдещето на тази държава. Някой ден някой от нас ще станат известни художници, специалисти по двигатели с вътрешно горене, успели музиканти, програмисти, дори стругари и така нататък. Ние ще бъдем всеки един чарк на това общество. Ние ще го съграждаме и ще можем да го моделираме, както решим. Ние ще бъдем белите и червените кръвни телца. Ние ще сме пазители на доброто и съдници най-вече на злото. Но какво ни прави по-различни от предците ни? Какво? Благодарение на информационната епоха, в която живеем, ние всекидневно се убеждаваме в това, че хората мислят, чувстват, живеят и разбират нещата, както нас самите. Ние, които сме поколението от 80-те, 90-те и вече 2000-та и нататък години, сме хора и сме еднакви. И да, това по никакъв начин не е лошо. Всеки от нас може да се радва, да обича, да тъжи, да скърби, да милее, да обожава по един и същи начин, с едни и същи приеми, с едни и същи думи, едни и същи действия. Кръвта ни е една, любовта ни е една. Ние сме хора. Не ни остана в какво да вярваме. Затова ще вярваме в един друг. Ако успеем да не забравим човешката си природа и факта, че всеки е равен с отсрещния, ние сме способни да превърнем тази държава, да дори този свят в съществен блям. Ние сме последните първи, окървавени от думи, обидени от реалността, но с глави над тинестото море. Бремето е върху нас. Ние нямаме право да се проблем.